Не може 60 човека тая вечер да минат през реката и гранична полиция да не ги спре. Имаме такова видео. Няма как да влизат някакви обекти в държавата ни, които дори въобще не се регистрират, дори не се взимат, просто опечатат се, утре ще убият някой. Никой няма да разбере кой е. Ще търсят извършител и няма да има, при извършителя ще не съществуваш. Невъзможно да бъде установен. Просто някак, ние ставаме един транзит през България, са минали над няколко милиона мигранти миналата година. Дори да влязат, те ще излязат, защото ние не сме им цел. Ами мога да им гарантирам, че Германия, когато започне да ги връща, те ще се върнат тук. Защото ние сме първа държава на регистрация. Германия, както виждате в момента, хората са много настроени срещу Меркел, нейните брини сигурно са преброени. Новата власт, която дойде, няма да ни допусне те да останат там. И според Дъблинския конгрес, юридическата рамка очертава те да се върнат в България. България са първи един... Те трябва да се върнат там, където са регистрирани. Да. Да, ама ние не ги регистрираме, така че те си по-тък. Ами регистрирваме ги. Редовно да се регистрират. Тези, които примерно преминават незаконно границата, когато бъдат заловени, се регистрират. Да, те си ги регистрират, преди ги връщаха по граничниче. Но сега имат нова схема. Някой от явно от техните преподачи ги съветва, когато дойдат гранични, да се обаждат на 112. Да. И в този случай, и когато се обадят на 112, вече граничите няма друг официално се записани, да, че има група. Да, точно така. И всъщност това помага да се регистрират. Да, и аз те веднага го разбрах. Къде ни доведе? Еми, това е тук на 200-300 метра пеша през гората, се намира река Резовска. И това е географската граница на България с Турция и на Европейския съюз. Така какво? Ами това е, мисля, че втора застава, не съм сигурен, но това е бивша казарма. Тук се охранява, от тук се охранява граница, тук са били казармите, войниците, наборните войници, гранични войски. Както виждате, няма абсолютно нищо вътре. Няма, да... няма и кой да ни спре. А, не, не, абсолютно, както вече, няма и кой да начуе дори, ние с сирените дори. На самата граница се обикаляме сума тиври, никой не ни обърна внимание, няма и да ни обърне внимание, може би да си мислят, че някой мигрант минава и сигурно да ни правят чак. Ама реката някой сега може да е малка през лятото, но сега не е малка. Минават ли с лодки по нея и как? Ами има места, където реката не е нужно да се минава през лодки, тя е плитка. Има две места около един манастир тук, където те минават без никакъв проблем, пък и реката не е повече от метър и половина. Колкото и да, нали, дори в есента и в пролетта, повече от метър и половина ста, няма голямо течение, всеки може да влезе да се намокри и да излезе. Абсолютно никакъв проблем няма да се мини през река Резовска и без въже. Може и да се каже, защото е обект на подигравка тази теза, че всеки един атентат започва тук. Ами абсолютно, всеки един атентат, дали започва от тук или от гръцките острови, това са местата, откъде започват атентатите. Мигрантите, които минават през България и през балканския маршрут, вече се доказва, че част от тях са участвали, нали, част от атентаторите в Париж са минали по балканския маршрут. Видяхте какво се случи в Брюксел. Така че това нещо никога не се е случвало в Европа преди мигрантския наплев. Нямало нито такива нива на престъпността. Нямаше такава радикализация. Абсолютно, абсолютно. Нямаше и всеки втори човек си качва речта на Хитлер във Фейсбук. Извинявайте, но аз съм против това нещо. Не е похвално. Грозно е, че стигнахме до тук. Сега, много важен въпрос. С две думи честно, как се финансираш да обикаляш пък ти? Бензин, откъде пари? Ами, бензин от мен. Храна, не, колко? Не, тия момчета? Не, абсолютно. Какво ядете, храниш ли? Ами, взимаме си един хляб, един салам. Много хора по принцип на подкрепят, много хора искат да се включват, просто нямаме възможност, нямаме достатъчно проходими джипове. Имам само този джип, си го купих преди... Няма значение. Един месец. Специално за да идваме до гората, събира 4 човека, затова сме 4. Ако знаете, че има 40 човека, които искат да дойдат, но няма как. Просто такива са възможности. Никой не нафинансира. Не искаме никой да нафинансира, за да не са отчернени. Вие ли сте новите хайдути? Да? Ами ако сега с новото турско робство, значи ние сме новите хайдути. Какво ще кажеш на политиците? Ами че са предатели и трябва да бъдат обесени един ден.
Какво казваш на нацията? Аз не харесвам думата народа. Събудете се! Събудете се, защото ви лъжат. Загасите си телевизорите и си отворите очите. Елате на границата? Ами, който може, който иска. Да обикаля и да ги връща. Да, който сърце му, да. Без бой, разбира се. Еми, без бой, моля ти. Ако трябва да се защитаваме. Не, не, това, не знам дали си на прав път, но енергията, която съдържаш и твоите момчета, това е важно нещо за тази нация.